Според мен най-опасно нещо по което мине не са мечките. Постоянно изкачат сърни от някъде, чупят се съчки, падат дървета, камъни и изтръпваш постоянно, нали? Защото не знаеш откъде какво ще скочи. Еми да, серийни убийци има. Много нови неща ти се случват. Цял ден ходене, срещаш диви животни, гладуваш на моменти, няма вода, а в следващия момент излизаш на невероятно красивата гледка и забравяш всичко просто. Нали, дори забравяш си жаден. Хората в планината, за разлика от морето, стават различни. Там много често срещаш хора, които те поздравяват. Абсолютно непознати. Нали, това на море няма как да случи. Коя е най-тежката част от маршрута? Може би най-тежката и най-техничната, което е Централен Балкан, съответно нали, около най-висока точка, около връх Ботев, алпийската част на маршрута. Това е идеята на кой минели? Закажи, че има някаква идея хората да не кажат този луд, само обикаля по планините. Моята идея е много по-различна, нали, от на всички останали. Готиното на Коми Емине е, че никога не се не поглеждаш назад. Да. Тръгваш и само напред. Добре дошли в Тройка по никое време, подкаст на Милена, Кирил и Тодор от сутрешното шоу на Радио Витоша Тройка на разсъмване. Здрасти си, казваме насред жаркото лято на 2024 година. Знаете, че може да се абонирате за YouTube канала ни Тройка по никое време, а също да следите епизодите през сайта ни radiovitosha.com, през NovaPlay, през EON, VBOX 7 или да ни слушате през Spotify. Днес минаваме маршрута Ком Емине, едно изключително приключение за човешкия дух и тяло, което се случва само в България, разбира се. Дали познаваме добре Стара планина? Можем ли само от краткия ни опит за разходки до близкото населено място да решим, че вече сме планинари и да се стегнем за такова приключение? Поканихме си и за гост Петър Христов, човек, който допреди няколко години може би не си е представил, че може да постигне рекорди в това отношение. Здрасти! Здравейте! Да, казвам се Петър Христов, не знам дали повторно трябва да се представям, но да, тази година всъщност направих маршрута Ком Емине, като целта беше да е за възможно най-бързо време, толкова доколкото ми позволява тялото. Сега най-напред, какво представлява Ком Емине? Представлява преминаването на маршрута от връх Ком, който се намира до българо-сръбската граница, до Нос Емине на Черно море. Маршрута минава изцяло през Стара планина, като дължината му е приблизително 600 км и приблизително около 20 000 метра само катерене. Добре, какъв? Само да те питам. Да. Значи, ти си го минал един път. И смисъл цялото това лишение, трудности и така нататък. И в един момент човек се събужда с желанието да го мине втори път. Това се едно се гръмна два пъти. Минал си го един път и отиваш на друг маршрут. Но по време на маршрута много хора ме питаха, ще го минеш ли пак? Аз им казвах, не ме питайте по време на маршрута, не искам да го погледна никога повече. Дай да върнем малко лентата. То е някаква страшна комбинация. Между другото ти каза, да, горе-долу около 600 км. Зависи дали почнеш малко преди Ком или... Маршрута е един, не би трябвало да почваш преди Ком. Сега, тук нали има най-различни разновидности. Да. Някои хора го правят наведнъж, някои на два пъти, някои го правят... Стандартно маршрута се минава за около 3 седмици. 21 до 24 дни. Нали, това е вече от тук нататък всеки си избира какво, как да прави, някой по-бързо, някой по-бавно, така че всеки според възможностите си. Беше ми много интересно, защото като казваш, то ако е около 20 на дена плюс-минус, това е вълнуващо, защото ти се сблъскваш с разкошна природа. След третия ден установяваш, че натоварването е нещо различно от което, от това, което си си представил. Защото едно е един ден да се скапеш и после почиеш цяла седмица. Евентуално като нас. И разбира се, хората, които срещаш по пътя, нещата, на които учи цялото това приключение, ти при условие, че го минаваш за екстремно кратко време, защото каза, че първия път си го минал за 10 дена, а сега бяха за 6 дена и имаше с камери снимано това приключение, ти нямаш и време за мислене. Да, определено. Сега най-напред, другото име на Ком Емине всъщност е пътят на дружбата. И там, колкото и да планираш, с месец съм планирал, просто се случват всякакви неща и срещаш всякакви хора. Дори първият ми път е така просто. Още първият ден срещнах ни хора, с които почти до края изкарах с тях. Беше
просто запознаваш с ни готини хора и продължавате. Добре, нека се върнем малко на историята. Всъщност, кои са първопроходците на този маршрут? Кога са започнали да го минават Комемине? Комемине реално се води част от международен маршрут, но Комемине го има още преди да се казва Комемине. Много, много назад във времето. Само са ми разказвали, не мога да ти кажа кой кога. Минавали се го най-напред само с хората, с цървули, без да има маркировка. Значи си има история, не? Много дълбока история има, която, за съжаление, аз няма как да познам цялата, но да. Отдавна се минава, смисъл. Много отдавна се минава, още преди да се знае като Комемине. Говорихме си с теб преди да започнем записа на подкаста, и това ни даде кураж, разбира се, че ти не си бил цял живот ултрамаратонеца, какъвто ние те виждаме от нашите столчета. Кога си започнал въобще с преходите и как се развиха постепенно постиженията и като трудност местата, през които си минавал? Да, правилно. Аз със сигурност нито съм имал спортна култура, дори като малък не съм тренирал спортове, което също беше най-трудното. Общо ето преди 2 години аз ходех по едната, като типично като турист с голямата раница. Ема то в Троян ти е под носа, или? Точно така, но дори да не беше в Троян. До магазина да отидеш, си е преход. Там е малко срамно да не ходиш по едната, чак. Да, преди 2 години буквално един приятел ми каза: тук има едно състезание за бягане в планината, което за мен беше, нали, как така състезание, как така бягане изобщо в планината. Нали, това е нечовешко. Ми, давай да ходим. Добре, хвърлям се на всякакви неща. Точно тогава се падаше, мисля, че по време на малко след COVID цялото нещо, търсих си всякакви занимания, нали, тогава беше. И отидох на това състезание, разбирай, с тениската за спане, с гащите за плуване и обувките, нали, някакви обувки. Да. Нямам никаква идея, нали. И отивам там, слагат ме на старта и почвам да бягам. Завършвам състезанието и ни 20 км спомнят бях, което, нали, тогава много се гордеех и всъщност това тогава в мен запали една страст, която до ден днешен гори и не съм спрял. Ама кое, като време първи ли беше? Или... Не, бях някъде по средата, няма как да си първи. Но бях някъде всъщност с добро класиране по средата. Аз нямах идея какво е да си първи, последен, класиране. Отивам, там, бягам. Нещото ние също... така, между другото, през сме живяли години наред с този срам да не се качим до планина. Да, и като сме се качвали, някакси след това не се е запалила искрата, нали, да се качвам всеки ден. Аз прино последно преди 2 години бях, и то защото един познат каза: айде да скачим горе, за да едем. Всеки път, като мотивира. Минаваме, си казваме, трябва да го правим по-често. И си викам, да, много е приятно, но до там, докато при теб е било като искра, която е запалила всичко. Да, аз си ходех в планината, но когато минеш дори същия маршрут, бягайки, усещането е много по-различно. Още тогава ми стана мечта да бягам на изгрев и после на залез, да изкарам на цяла нощ. Нали? Беше за мен невероятно, вижда хората как го правят, за мен беше нечовешко, но си казах, искам това да го направя. Добре. А не беше ли виждал снимките из някира с палатка през нощта в гората и отвънта глед извънземните? Или мечки? Да, разбирам, но никога не ме е било страх от тъмното. Нали? Сега, особено по коме мине, понеже първата нощ трябваше цялата нощ да ходя, там беше с колонка, защото звуците, които се чуват около те постоянно от животни, постоянно изкачат сърни от някъде, чупят се съчки, падат дървета, камъни и изтръпваш постоянно, нали? Защото не знаеш откъде какво ще скочи. Еми да, серийни убийци има. Не ми е проблема серийни убийци. Не ми се случи язовец да ме напомня. Ти каза, че не си тренирал нищо. Все пак в такива случаи, защото то да бягаш по нагорнище е нечовешко. Правиш ли си някакви медицински изследвания? Кръвно, не на последно място, евентуално да видиш дали не си алергичен към нещо. Една пчела може да убие, примерно. Ако... Да, правя си изследвания, даже наскоро си правих такива, точно преди да тръгна по коме мине, с идеята, нали, аз сега всичко наред ли ми, трябва ли да променям нещо, защото там... Тук не става въпрос за един ден натоварване, тук става въпрос, че ти се изцеждаш единия ден и ставаш, спиш няколко часа, ставаш и продължаваш. Следващия ден и следващия ден и така. Да.
Питам те не случайно, защото нали, много хора се запалят без да си нямат понятие за какво става дума. За това. Какво представлява в този дух подготовката, ако решиш да го направиш? Аз много четох по темата, защото в момента сина ми го прави този преход, има е 12-ти ден. Супер. И слава богу, със страхотни хора се намериха, така че съм по-спокойна. Но доколкото разбрах, се проучва детайлно по картата. Първо аз видях, че те имат списък с разчет всеки ден по колко километра изминават. Има разлика дали ще спиш по хижите, или ще спиш на палатка и по заслони. Много е важно по маршрута да видиш къде са чешмите. Кирето, това, което отбеляза, всякакви опасности от типа на куче, змия, пчела. Въобще цялата екипировка, медикаменти. Ако някой сега това го гледа, който си казва, това е супер яко, до година, защото сега е късно, може би, цяла година ще правя преходи и искам да го мина коме мине. Какво правиш с подготовката? Как се ограмотяваш за това приключение? Това тук е много индивидуално, защото при мен, например, подготовката беше с месеци. Аз въпреки, че съм правил маршрута, маршрута е различен всяка година. Почти. На места някъде е разкопано. Тук е заградено, тук обаче обрасло. Да, ама тук тая чешма е пресъхнала. Ти не знаеш дали е пресъхнала и горе-долу почваш, нали, и си правиш сметката за какво ли не е. Тук мога да мина толкова екипировката, защото аз, понеже искам да го мина бързо, трябва да съм изключително лек, което не ми позволява дори резервни дрехи да си нося, дори палатка не мога да си нося, нали? Нищо не мога да. Целта е да съм изключително лек. Да, някои неудобства са, но... Добре, ако почнем от обувките, например, трябва ли да са такива, които са ти стегнати на глезена или по-ниски, какви е добре да са? Много зависи в коя част си, но като цяло най-правилното, което ще дам е, като съвет, което аз мога да дам, е да са леки обувки. Няма нужда от големите кубинки, това нещо създава допълнително проблеми. Просто да са леки обувки, но в същото време, нали, да не са прекалено като за... Летни. Да, да са стабилни да стъпят. Да, естествено, да са стабилни обувки. Сега голямото затягане на връзките също може да създаде проблеми, така че това е, може би, по-скоро цяла наука, нали, но идеята е да са удобни. Това е. Няма правилни обувки, просто да са удобни. Аптечката какво включва? За съжаление, миналата година при мен аптечката включваше доста неща. Тая година беше доста урязана, но включваше, например, не знам тук мога ли да кажа. Няма проблем, да. Нали, някакво нещо против алергии, нещо против някакви силни болки, обезболяващо, нещо, което примерно да загрява, нещо рани. Ужасно много рани се случват там, постоянно търкания някъде. Колкото и добре да си екипиран, постоянно някъде си прожулвания. И мазоли. Да, мазоли, лепенки, нали, доста врязана беше при мен, но пак имаше. Да, основните неща, да. Ако те ухапе змия, можеш ли да си го измучиш? Не, не мога. Има такива, продават и помпички по аптеките. За... Това е легенда за измукването. Най-добре е да стегнеш отгоре с турникет, евентуално. И звъниш преди да си умрял. Ако е пепелянка, разбира се. Други варианти? Ами, имах един случай, в който буквално на 10 см видях как ми е под обувката и само мръднах. Но аз когато го правя толкова бързо, просто някои неща ги реже и не мисля за това нещо. Иначе, да. Когато, ако си тръгнал, нали, като за повече време по-туристическата, там вече са с големите раници, което пък от друга страна тежи много. Да. Нали, и е... Изморява. Ако много го минеш за нормално време, както голяма част от хората, знаем, че физическото изпитание ти дава възможност да си по-дълго време насаме с себе си, с мисли, с приоритети и самия постоянен контакт с природата ти поставя мисленето на друга плоскост, като възприятие, връщайки се в града вече за много неща, които са те изнервили и ги възприемаш по един начин, нагласата ти е съвсем различна. И все пак в едни такива ситуации отношението към природата, понеже споменахме змиите, но там има и кучета, които могат да са опасни, има и там мечки и всякакви ситуации. Тръгваме с идеята как да се предпазим или как да сме в хармония с това, което срещаме като видове по пътя? По-скоро тръгваме с идеята как да се предпазим. Всъщност, аз няма как да предвидя какво толкова, нали, какво би могло да ми се случи по маршрута. Честно казвам, в един момент аз се чувствах част от цялата природа. В началото е много стресиращо,
как ти казах, шумове постоянно чуваш, съчки, чупят се, животни излизат пред теб. Кипи живот. Да, не, кипи живот, дори особено през нощта. В един момент, честно казано, на мен, особено през нощта, ти навсякъде виждаш очи. Понеже челника светиш и навсякъде блестят очи. Ти не ги виждаш, нали, животните, но навсякъде са очи. И може би след някой друг ден аз се чувствах като едно цяло. Сърнички няма проблем, аз съм с тях. Тук диви прасета, кучета, нали, някакви неща, възможно да тръгнат и нападат, но някакси не ти пречи. Просто част от това. А добре де, иска да опитам така за толкова време, не намери ли прино, как да кажа, луда сродна душа, която прино като тръгнеш да кажеш, абела, нали, ако ми нападне куче, деца вика, или диво прасе, или ако ме захапе змия, както каза. Почти през цялото време имаше някой с мен. Тоест, бяха различни хора. Да, идва първия ден някой с мен, втория ден е друг човек, третия ден, нали, за което аз сме безкрайно благодарни. А те, по смисъл, намирате се по пътя и... Не се намираме по пътя. Хора, които... Оговаряте се. Да, оговаряме се с идеята, нали, да са с мен, защото прекрасно е да си сам в цялата планина, но когато си толкова изморен, нали, на теб ти трябва просто нещо да те разсейва и да продължаваш, да, някой да те дърпа. И все пак трябва да имаш някакви базови познания, защото, примерно, да знаеш кога е размножителният период на определени животни и те тогава са опасни. Примерно, ако срещнеш мечка с малките, може да те приеме като заплаха. Иначе те обикновено не са агресивни. Аз четох за кучетата, защото има и на високо там краварници, коне, хора гледат разни животни, че някои от коменейците си носят кучешка храна. Нали, ако е много бясно, си носят и такъв електрошок обаче. Спрей се носи. Да, наистина това го има, носят си фили и хляб и веднага се хвърля. Наистина, според мен най-опасно нещо по коменей не са мечките. Те повече не искат да виждат мен, отколкото аз искам да виждам тях. Ай, те много отдалече ме чуват. Случва ми се, виждал съм и мечки, какво ли не, но може би кучето е най-опасно и то не е толкова дивото куче. Някой просто минаваш наистина покрай някое стадо, овце, крави, което се надявам с времето да се разреши, нали? Но и кучето си нападат, и минаваш покрай стадото. Ами да, оправиш. Спомня си през нощта, нямах, тогава не бях със щеки. И се чуех, знаех, че има кучета и ги чувах как идват към мен и откъснах ни големи зета и почнах през нощта с местата срещу тях. Ама какво да направя? Да, това е ужас. И те след това казаха, бау, страх ни е. Да, много се приближиха към мен, нали, но избягах в последния момент. Общо, ето това е, че ти минеш ли покрай стаото, те изпадат стаото. Добре, всеки си представя такъв един преход в началото, аз преди да го видя, нали, си представям точно така малко романтично, нали, хубави гори, така едни хубави поляни. Мащърка, поточка. Мащърка, да, жълт кантарион, поток и аз пия вода и си дзяпам, но идеята е, че това е много труден маршрут, смисъл не е като да се кача с лифта и да разгледам Рилските езера и после да се прибера. Идеята е какво правим, винаги най-големият ми страх, поне за мен, е когато времето се скапе. Но има буря с грамотевици. Имаше буквално преди седмица случай, в който баща и дете си отидоха заради грамотевиците по билото на Стара планина. Да, и то е точно. И има правила, които точно по този маршрут. Какво се прави, когато те свари такъв тип буря? Ти няма къде отидеш в хижа. Търсиш най-близката хижа. Сега зависи къде се намираш. Ако се намираш горе на билото и те запука буря, като цяло най-добрата идея е превенция, т.е. не тръгваш. Аз в случая, нали, преценявам риска, знам горе-долу къде, какво, винаги гледам времето. Това е също една от подготовката. Дебне се много точно време, кога чешмите евентуално, защото ако пък тръгнеш по много жега, нали, може да не вали дъжд, ама пък чешмите са пресъхнали, което също е проблем. Така че по-скоро преценяваш предварително, а ако те хване, понеже в Балкана все пак нещата се сменят за минути. Имаме всякакви случаи, аз имам всякакви случаи, хващаме, търсиш най-близката хижа или просто преценяваш, ако можеш да издържиш. Другото, което гледах е, понеже минават сега сина ми и с приятели, които един от които се оказа и планински водач, ама просто случайно си напаснаха графиците и маршрутите, имали са грамотевична ситуация, захвърлили са настрани щеките надалеч от тях, изключили са телефоните, направили са си преговор за това, че ако има голямо гъло пространство и едно дърво, естествено ти не отиеш по това дърво. Обаче ако е горичка, обясняха, че всеки си прегръща някакво дръвче. И ако имаш възможност и не вали пороен дъжд и шалте носиш между земята и краката ти, да има някакъв. Едно време ги учихме, смисъл, клякаш долу и се прегръщаш, за да имаш по-малко съпротивление, нали, да не стърчиш като прът.
Той има всякакви видове. Така е, но пък идва другата страна, в която почваш да умираш, защото ти спираш да се движиш и пак не става. Yeah. Така че много зависи от ситуацията. Нали? Съвети милиони, но зависи има къде базови, си. Които да, все пак са важни, за да можем да разбира се, реагираме. Да. А през зимата можеш ли да отидеш да го минаваш това? В смисъл не е зима-зима, а така, примерно октомври-ноември, преди да завали много. Да, да. Може, но тогава през нощ, проблемът е през нощта. Става рязко студено, денят е много кратък и като цяло хижите вече някои дори не работят и да, проблем. Какви са температурните амплитуди на високото? Каза през нощта, как се променят? Ами можеш да стигнеш през деня от 30 градуса и изведнъж качваш нагоре и се озоваваш през нощта до 10 градуса. Така че нали, трябва да си изключително готов с екипировката. И кое е най-необходимото, което трябва да си вземеш? Защото от друга страна пък гледаш да не носиш много багаж, да ти тъжи поне на палатка, дайте да речем, не, ами... Хляб и филе, Елена, ами нещо... Да. Вода и храна. Вода и храна трябва да носиш. Да стигнем до въпроса и за водата и храната. Какво си носиш? В случая аз си носех доста, всъщност почти много малко храни носех в мен с идеята, че аз стигах бързо до места. Носех си конкретно при мен, понеже го правя доста бързо. Нали, разни барчета, разни гелове, такива спортни гелове, които да. Нали, с идеята е, че аз бързам и не трябва да си товаря корема също така. Да. Но на места си носих и сандвичи. Които нали, вече специално съм си подбрал, преди това съм си да, специални храни, нали, какво... Самия хляб да е по-поп. Да, хляба, примерно вътре беше сандвич с авокадо, с, нали, не исках толкова месо да ми товари корем. Вечерта обаче, като пристигнах, нали, и... Кюфтета! Да, да, буквално, да, кюфтета, ориз, нали, да зареди, защото аз съм... Боб ще отква хижа, без боб. Аз още на втория час ще почна да ги сънувам тия кюфтета от ходенето. Аз с малката раничка нямаше място къде да ги събера. Гледах сега и ми направи впечатление, защото им следя в групата, която минават, че има страхотна акция от човек, който не знам даже къде му е населеното място, май че има някаква хлебопекарна и това, което е направил с преминаващи маршрута, изцяло за негова сметка, има като едни такива кутии, в които ще подам снимка, за да илюстрираме, в които кутии има хляб, приготвен от него, круасани, консерви с храна, медикаменти, лепенки и всичко това се зарежда и се дава на хора, които минават по маршрута, за да го оставят по тези кутии, за да може, ако някой закъса на високото, да има какво да хапне и от такъв някакъв човек, който живее по линията. Ами, на напълно го разбирам това нещо, защото аз също бих го набрал. Когато си преминал маршрута, рязко почваш да се чувстваш на всички коми-аминейци, които го правят, искаш да помогнеш с всичко там. Магията на коме ми не е, че наистина всеки, който го е минал, просто при мен пишеха ми постоянно хора, идваха от никъде, от много далеч, идваха просто е така да ми помогна, да, нали, всякакви неща. Всеки, който е свързан с маршрута по някакъв начин, се чувства малко. Да, знае през какво преминаваш и иска да ти помогне. Ето сега, например, аз искам да... В момента един приятел преминава и аз ще отида да му помогна също. Нали? Така, и се вълнуваш за това нещо. Това ли е магията всъщност на Комеми? Не, че се променят рязко човешките взаимоотношения. Да, ти каза маршрута на дружбата. Това си е своеобразно братство. Нали? Там по някакъв начин се държим с много по-различно, отколкото отчуждението долу в града. Със сигурност. Преди малко ти спомена, че наистина ти минават всякакви, особено понеже аз през доста време съм и сам. По-скоро не излизам от границата, нали, на комфорт, а по-скоро си разширявам границата на комфорт. И когато си прибера обратно в града, някакси толкова много неща, които са ми пречели въобще. Те не ми пречат, нали? Аз съм бил горе, съм минал през всякакви неща. Това ли ще ми е проблем сега, нали? Дреболии. Да, някакви, всичко става дреболия. А ти горе, нали, заинатил си се и минаваш в един момент нещата, ма това пък не е толкова лошо сега, нали? Обаче, като си долу в града, като си го представиш, си казваш, не, това никакъв шанс да го направя. Аз от редките ми посещения в планини, смисъл, изключвам посещения, за да ям. И кога, да, но тези, които... Това ме е забелязал, че някакси хората в планината, за разлика от морето, стават различни, като са в планината. В смисъл, там много често срещаш хора, които те поздравяват. Абсолютно непознати. Нали? Това на море няма как да случи. Да, просто не съм го забелязал, съжалявам. Много път съм ходил на море. На морето трябва да ходиш с една табелка, на която пише Hello. Да, в смисъл, че
там някакси виждаш хора, които могат да ти помогнат, хора, които те питат добре ли си, ако си седнал, или паприно нямаш вода, могат да ти дадат. Със сигурност. И когато може би е такъв дълъг преход, защото си представях там, колеги казаха, че са минавали този другия, наполовината, този най-дългия преход, забравя го в Испания или Камино, ама той няма та екстремност. И смисъл, че там идеята е, нали, поклонението, докато тук идеята е, смисъл, това е, може би да проверим колко. Каква е физически, идеята, психически. Каква е идеята, на кой минели? Сега кажи, че има някаква идея, хората да не кажат, този е луд, само обикаля по планините. Моята идея е много по-различна, нали, от на всички останали, но според мен идеята е, тъкмо вчера си говорех с ни хора и е така хора, които нямаха идея за маршрута и веднага. Нали, жената каза, давай да го правим. Не ме интересува, тръгваме и искам да го правим това нещо. Нали? Веднага ги грабна. А масово хората решават, че силата на човешкия дух и воля могат да се справят, но подготовката за физическа издръжливост, не само проучване на маршрута, е много важна. При мен със сигурност подготовката и физическата е отнела доста време, но както си мислех точно по маршрута, при мен физиката още в началото приключи. Нали, по коме мине. И оттам нататък всичко е на психика. Нали, вече усещаш, че нямаш никаква сила, но да, ако си наредиш правилно нещата в главата, човешкото тяло е способно на много повече, отколкото си мислим. Ти каза, че твоята мотивация и причини са различни от на останалите. Какви са масовите причини за минаване на коме мине и какви са твоите? Предполагам масовите причини, нали? Само мога да предполагам. Това, което сме чували от хора. Да, защото... Да си направя селфи на... Не. Какво е в Инстаграм? Което няма нищо лошо, нали? Това за едно селфи. Нали, хората просто искат да преминат маршрута, да преоткрият себе си, да видят какво е, защото там много нови неща ти се случват. Ако щеш ранното ставане, цял ден ходене, срещаш диви животни, през нощта, някой път се случват постоянно проблеми, трябва да ги решиш тия проблеми на място, нали, не си да отидеш в магазина, гладуваш на моменти, няма вода, в следващия момент излизаш на невероятно красивата гледка и забравяш всичко просто, нали, дори забравяш си жаден. Така че това са неща, които няма как да опиша емоцията с думи, особено по изгрев и по залез. Може ли и това е да си пренаредиш мислите и приоритетите в живота? Предполагам, че има и хора, които имат проблеми и по този начин ги осмислят по този път. Да, не са малко дните, в които можеш да мислиш. Аз съм от тези хора. Така че на мен планината и конкретно комина наистина много ми помага, много разговарям със себе си. Чакай малко сега, ти два пъти го направиш, не ги ли реши тези проблеми вече? Еми, това ще си измисля други за годината. А с какво се занимаваш извън всичките планински акции? Занимавам се предимно в IT сферата. Всъщност не предимно, а в IT-сферата. Това е проблем, разбрахме те. Да, заради това. То заради това. Смисъл, всички са IT-та, трябва ми на този. Ами да, защото повечето, ако говорим за повечето коме минейци, каква има мотивацията и каква е по твоята, повечето IT-та, които познаваме, не си подават носа на вън особено. Аз не мисля, че съм типичното IT, с идеята, че при мен историята почна още от много малък. Обичах да роя последни неща и така с годините създавах една, нали, моя компания, която занимаваше с такива услуги. И в последствие с годините се доразвих и една по-голяма компания пред някой ден ме купи, нали, вече тук от Софийска компания. И ти стана милионер и реши просто да харчиш. Много съм далеч от това нещо. Нали, аз също съм с работното време всичко, но... Шегуваме се. Да, разбира се, но намирам, нали, и това също ми коства. Много често ми коства неща. Дали е време с близки, дали е възможност, която мога да направя, да изкарам пари. Да. Нали? Но тренировките, всичко си върви и аз съм отдаден на това нещо. Нош ли си лаптопа горе? Ако случайно... Много път се случва. Тоест, като пишеш home office, всъщност може да си някъде в планината. Ами да, много път се случва. Наистина си нося лаптопа и много хора са ми гледали странно. Нали? Нормално е. Случва ми се да разпъвам лаптопа на безумни места, по време на дъжд, под дърветата, на върха, нали? Така че... Да. Но във фирмата те знаят като лудия, примерно. Да, нещо такова е, нали, но всъщност нещо, с което най-много аз се радвам е, че успявам да вдъхновявам хората. Нали, не говоря за хората само от фирмата, а постоянно ден не минава без някой да ми каже, нали, аз се вдъхнових, нали, видях, че ти го можеш. Защото аз се опитвам да покажа нещата като... Нали, аз не съм професионален спортист. Аз съм някой, който до вчера, нали, не е знаел за какво става въпрос.
И всъщност съм... Да, просто един случайен човек от интернет. Как го приемат най-близките ти хора? Началото беше странно. Тоест, те си знаеха, ти отиваш там някъде, добре, нали, пази се, няма проблеми. Но в последствие точно с Коми не успях да запаля родителите ми нещо, което... Да. И спомням си точно миналата година, точно те ме, нали, до старта, така да се каже, ме закараха. И от тогава баща ми каза, аз знам повече за Коми, не сигурно повечето хора. Човека не спира да рови информации. Всъщност, помощта, която получих предимно тази година, беше от тях, те с каравана, пътуваха през цяла България и ме чакаха на различни точки. Нали, аз спирам, сменям екипировка. Полекна ми, че не съм само аз луда. Аз когато разбрах, че сина ми и гаджето му са решили да минават Коми, не си казвам, това е прекрасно, ма твърде си се разхожал през нощта до Боянския водопад или сте изкачвали някакви върхове. Не е достатъчно. Открих включително и във Facebook група Коми, не открих онлайн, че през Българската федерация по туризъм има такива платени с планински водачи, за да не тръгнеш на своя глава, или пък частни водачи, които тръгват. Олекна ми, когато разбрах, че случайно са се запознали с човек, който е сертифициран планински водач, но не е минавал този маршрут и все пак го е разработил. И сега ви се вижда и онлайн как минават и какви са им точките. Но цялото това проучване аз бях по-запозната детайлно за всички неща, които трябва да съдържа една аптечка. За това, което питах преди да започнем записа, примерно, че чорапи с такива отделни пръщчета е по-готино. И всякакви такива детайли по точките, на които, включително чешмите, кои сега в момента хора, които минават маршрута, дават обратна връзка. Кои са точка. Действащи, кои не са. А има ли покритие на всякъде? Това е страхотно, че го имаш. Извиняй? Има ли покритие на всякъде за телефона? Не. Много не. Много не. Тоест, нали, той като се обади да пита, мамо, сега гладен ли съм? Или да... Не, аз ми е получавам, имам покритие, но на места има покритие, където примерно 5-6 часа, никакъв шанс. След това, нали, има, дойде за малко, изчезне, но примерно баща ми се случва в 4 през нощта, ми казва, виждам как ми пише, казва ми, обърка, върни се. Аз... Този човек какво прави 4 през нощта, нали, за какво ме следи? Кажи, аз отдавна съм обърна. Твоите са малко по-така, аз чак да следя горкото дете. Нали, примерно, оговорката е всеки ден да знам, че са пристигнали успешно до мястото, до което са. Но да минаш за първ път такъв преход и аз, примерно, да следя, маме, що за една пътека. Виж, неговите родители можеш да наемеш една каравана и да го чакаш и да му сготвиш. Това е майка. Първата година беше притеснение много от страна на родителите ми. Втората година беше, не можеш ли да продължиш ей тук още малко, примерно, да натиснеш още? Изключително преживяване. Аз даже си мислех, родителите го се преживяват и защото ако не си в толкова добра физическа кондиция, някак си се радваш през това приключение, през което минава детето ти. Това, че има тая решимост, тази свобода на духа. Твоята мотивация, ти каза, е по-различна. Виж колко ти е контрастна професията с това, което си открил като друга любов. Там намери ли си баланса, кой си? Какво ти липсва? Намирам го, обаче не стига и след това продължавам просто с нещо друго, защото аз всъщност хващам и да правя останалите два дълги маршрута в България, които са, нали, Е4 и Е8, или иначе казано Е4, което е от Драгалевци до гръцката граница, което е 250 км през 5 планини. Ужас. И да, изключително техничен терен. Миналата година успях да го направя. И Е8, който ще правя, надявам се да успея края на тази година, който тръгва буквално от Боровец и за добро отрокачва с цялата масла от Боровец и продължава долу до село Мезек, до Свиленград, което са ни 400 км през Рила Еродопи. Аз съм на вид да дойда с тебе то от Драгалевци, гръцката граница, обаче ако края е примерно сядаме в таверна и ям калмари, като по другия маршрут от Боровец слизаш в Мезек и там имаше с бутилки вина. Там вино има. Мезек, като каза, това ми беше първата асоциация. Аз точно яде на храната, не на пиенето познавате. А иначе спазваш ли го това? Взимаш камъче от Коми и го хвърляш в морето, не ми не. Да, те също си взимат две камъчета, като идеята е да... Да. Също идеята е, че взимаш две камъчета, като едното си го запазваш за теб, другото като ти го хвърляш в морето.
А има хора, които правят Emine.com и взимат две мидички от Emine. Едната я пазят. Да, ако се качиш на връх.com, всъщност ще видиш много мидички, които нали, нямат работа там. Те след години приемо хората ще си кажат, тук е било... Тук е имало море. Ще излъжем археолога. Да, изключително, изключително забавен обичай. А да, според тебе, добре ли е, като се прави нещо такова, винаги да имаш човек със себе си или водач, или прино да се организирате група. Или нормални приятели, които са тръгнали на почивка из България, но знаят, че този ден си горе-долу на конкретна точка и може да разчиташ, че ще донесат нещо. Да, всъщност една от целите на, на стандарт на Com Eminence е отивам на море. Нали, това е идеята. Да. Аз отивам на море през Com Eminence. Нали, по Com Eminence. Така че да, те хващат и 20 дни ходят по едната, завършват и една седмица на море. Вкъщи имам раница, която трябва да транспортирам до Иракли, защото нали, Емине Иракли. За горе-долу. Гледах сега по списъка, който имат за минаване моите хора. И мисля, че беше около третия ден, когато и Христо сина ми и водача с кого получиха контузия на коленото и мисля, че това беше преломният ден, в който той и по неговото момиче осъзнаха, че тази работа е изключително сериозна, не че не са предполагали, но там беше и първият сблъсък на физическото с психиката. Получаваш травма и си казваш, това може ли да ме извади от строя, ако имам по-сериозна травма? Ще мога ли да продължа? Ако ме боли, независимо от това, с какво съм си стегнал крака и съм го намазал, разумно ли е? Мисля, че имаха 43 км на този ден и Мургаш беше крайна точка, не помня точно, но там има едни легендарни хора, които имат къща, до тая къща кръвеферма и се оказа, че къщата е отворена през цялото време, конкретната нож ги е нямало хората, но отваряш къща, виждаш две стаи с легла, виждаш две туби с вода, никой не се появява на сутринта, но знаеш, че можеш да отвориш вратата и ако времето е ужасно, както при тях се беше случило, да имаш покрив над главата си. И ето това е пореден жест и навик, който имат точно хората. Така. Мисля, че става въпрос за, за Зла поляна, точно около Мургаша там. Да. И наистина вътре влизаш и има легла, вафлички оставени, вода, нали, което е изключително ценно. Не знам кои от ужасящите детски приказки се сетих, че влизаш, нали, виждаш легалца, чиники, не беше Снежанка и Сенте чужета, а Хензо и Гретел. Да, обаче те бяха там към 7-8 часа вечерта. Те са ги опътили към тази къща, обаче до не е имало заключена някаква малка постройка или каравана, не запомних. Обаче едната стая с две легла, другата е с четири. Виждаш туби с вода, но понеже те вече минават този маршрут и те не могат да пипат чужда вода. И то е 7-8 вечерта, никой не се появява. Зверски им се спи, защото на другата сутрин трябва да тръгнат потъмно много рано, но не знаят дали могат да легнат върху тези легла, кой ще се появи през нощта и кой ще попита защо си ми спал в креватчето и как така да си отлееш от чужда вода. И беше много смешно, но на сутринта казаха, че са спали страхотно и че всъщност това явно е жеста към такива преминаващи като тях и няма да го има, защо си мияло чиника. И бос да ги фърля в пеща, не? Да. Не, не, никога. По-покоме ми не точно това е, че постоянно могат да излязат проблеми. Всъщност цялото нещо е, нали, излиза проблем и трябва да измислиш решение. Дори по време на контузия, много, и аз лично много болки съм изтърпял, нали, нещата не са били по мети масло да вървят. И наистина съм се питал това сега, трябва да, нали, може ли да ме изкара извън строя, ако продължа тук, ако натисна. И има такива места, които просто хората са си оставили там нещата или други туристи просто минават, оставят, взимат, оставят. Има дори аптечки, които вътре има най-различни, случайни места. Да. Хората минаваш, защото рядко минаваш покрай населени места, но хората са изключително дружелюбни, нали? Те знаят, че си Com Eminence. Аз гледам този човек с фермата, с хлебопекарната, тези кутии, които ги дозарежда и дава на хора по маршрута. Едното е специален хляб такъв за туристи, който ти е с повече протеинови неща. Има консерви, сега кой ще даде скумрия, не знам, но всякакви видове боб. Кюфтета с говеждо, кюфтета с квото се сетиш, царевички има, бисквитки има, има
лепенки, шапка с козирка, беше супер интересно, да. Мокри кърпички, разни почистващи такива препарати и общо взето на този принцип, на който ти казваш, от една страна този човек за негова сметка зарежда, от друга страна всички вие по маршрута, всеки когато има възможност оставя за другите. Понещо. Да, разбира се, аз също минавам, примерно това ми трябва, обаче пък мога да оставя това, нали, това да. Не ми трябва. И е, да, иначе това нещо звучи като рай по комедия. Да, виж какво е сладко, това е от сега, от тези дни. А кой ще яде, когато си изкарал, особено миналата година, спомням си, изкарах 50 км без никаква храна. Искам да ти кажа, че съм ял малинки, ягодки, нали, всякакви неща. А то по пъти има, да, боровинки, разни хубави неща. Да, зависи кога. Зависи кога, кога, да. И плюс това не е силна храна за ядене. Смисъл, това е нещо, а което... коя е най-тежката част от маршрута? Той предполагам, че не е с еднакви нива на натовареност. О, през цялото. На надолнището ли е най-гадно или качването? Не, може би най-тежката и най-техничната, което е Централен Балкан, съответно най, нали, около да. Най-висока точка, около връх Ботев, алпийската част да. На маршрута. Всъщност готиното на Коми Емине е, че никога не се не поглеждаш назад. Да. Тръгваш и само напред. И постоянно ти се сменя гледката пред теб. Първо си по едни пътища, после второ, после катеришка или после поляни, после нещо друго, нали? И постоянно, но да, може би най-бавната и най-сложната част е точно между хижа Добрила и връх Ботев, така да се каже. Да. Понеже там е, всъщност, съжаление, там е и мястото, където се случи инцидент да. Преди няколко дни. Там е с там въжета на моменти и се катери, нали, но е и най-красивата там. Е, нали са го 12-ти дена днес? Добре, а като говорим за травми, слизане и качване, и ето това, което би могло да те изкара от строя, можеш ли да кажеш, че повечето натоварвания и травми, които са ти се случвали, в последствие са искали само почивка, хубава, а не си стигал до хронични възпаления или нещо по-сериозно? Ами, имал съм всякакви ситуации, т.е. да, повечето травми искат почивка. Някой повече, някой по-малки. Проблема е, че аз нямам време и трябва да измисля нещо, в което, нали, не става с няколко часа просто почивка и всякакви ситуации, дали ще се превързване, болко, нали, обезболяващи, обаче пък ти не искаш да пиеш обезболяващи, защото така претъпяваш болките, може да си доразвиеш контузията, в същото време си мислиш, че ти няма нищо. В момент като те пусне обезболяващо и тогава става много лошо. Ужас. Нали, и да, но решаваш проблема на място. Вече, нали, ако е много силна болката, някои хора просто приключват някакво. Така че... А защото все пак... Как се тръгва? С нагласата, че това е на всяка цена или че нищо не е на всяка цена? Аз зададох този въпрос, беше ми отговорено, че е на всяка цена. Побеснях и си казах, защо сте толкова незрели, млади и инати, или Козирог и Овен в комплект вървят по коме мине. И така. Но тогава беше ми обяснено, мамо, ние сме достатъчно умни и разумни. Ако се случи неприятност, ако стане инцидент или нещо сериозно, окей, слизаме и вземаме мерки, но принципно е на всяка цена. Тоест, тази комбинация да прецениш кога можеш да си причиниш на тялото нещо, което в последствие може да те блокира за други преходи, за нормален спорт. Така е, да. Аз имах на моменти и трябваше да поема риска дали мога да забавя, защото това нещо може да ми изкара целия сезон. Нали? Всичките ми планове. Да. Но лично за мен, нали, е, кажи речи, на всяка цена. Освен ако вече не мога да продължа, нали, за мен умората не е фактор. Вече ако нещо, примерно, чупя крак, нали, очевидно не мога да продължа. Лично за мен е на всяка цена, въпреки всички, ако мен казваха, нали, знаеш, че не е на всяка цена. Да. При мен е и над, защото просто там е психика. Но това с незрелостта, вярвам, и много по, нали, възрастни хора същото нещо. Абсолютно също. Мале, готиното пък, че при тебе, приедно, ако се съберете да ходите на море, приедно колата е пълна с 5 човека, всеки си ви казва... Виж, тръгвайте. Точно, дойде през планината. Го чакаме. О, да, аз имах хора, които ме чакаха, нали, на морето. Дойдох в съемен човека от някои дни там си се пече на плажа. Четох за хора на различни възрасти. От една страна си казвам, ето 19-20 годишни млади хора. Това е възрастта, в която можеш да минеш през тези приключения и те могат страхотно да те обогатят. Други го откриват на по-късна възраст, но чето включително и за хора, които на 60-70 години за първи път започват да минават тези маршрути. Има хора, които вече са ги минали по 4-5 пъти, откриват нещо за себе си. Слава Богу, физическото им състояние го позволява. Срещал ли си такива възрастни? Възрастни. Всъщност, да. Това е
няма да забравя, бях на Емона. Просто бях отишъл на нос Емине и срещам ни много възрастни хора. И ми разказах как го минават за 20 и няколко дни, нали? С огромните раници бяха доста възрастни хората. Иха. Нали, аз тогава бях, вау, нали, как е възможно това нещо изобщо. И тогава, всъщност, нали, бях чувал за Ком Емине, като колкото да водя разговор, нали? Да. Нищо повече. И тогава почех да ровя, нали, после... И това цялото нещо се запали. И после се запали, нали, абе аз не мога ли по-бързичко да го мина, нали? Също да. Тогава цялото се нещо. Пред теб стояла ли въобще идеята да го минеш, както много хора го правят, без да носиш палатка, а да си направиш маршрута така, че да можеш всяка вечер да преспиваш в хижи, или това не ти пасва на концепцията, потребностите и ти е лигаво? Не, няма лигаво. Първата година всъщност така бях. Аз бях изцяло по хижи, нали, почти без външна помощ, изцяло си спяхме по хижи, което беше доста окей. Запознах се с машината. Ама пак за 10 дена е много кратко пак. И да, и не. Тоест, много зависи, защото много ме питат, нали, абе ти сега не спираш ли, не снимаш ли, не се ли наслаждаваш на маршрута, което според мен не е вярно, защото ти можеш да се насладиш всякак. Някои хора просто си дават дни за почивка. Примерно стоят някоя хижа, два дни стоят там, някои ходят по много кратко през деня. И всеки си преценява така, че то няма правилно и неправилно. За мен лично, нали, аз отдавна съм минал фазата, в която да се разхождам, то вътре в мен просто кипи. Аз трябва да. Давай, нали, докато не се измуря, докато не капна, да стигна точката и това е. И гониш ли рекорди? Всеки път да е по-бързо и по-бързо. Да, да. Към момента собствени, надявам се някой ден да гоня, нали, и нали, като цяло световните, то, български световни рекорди, нали, но да, тази година определено се приближих доста до рекорда, който е. 6 дни. Да, рекорда е 4 дни и 8 часа. Да, но там вече, нали, нещата са на едно по-друго ниво, което там вече са правени много опити, изобщо, нали, сериозни са нещата, което се надявам някой ден. Къде ти е готината шапка? Това, нали, нищо общо. Защо си с това смешното с ушичките? Я обясни, много е сладко. Да. Причината е, че всъщност аз с нощ се прибрах от чужбина и си забрах пълната багаж в друга кола. Аз реши, защото си се постригал за състезанието. Да, не. Да, това също, нали, но със сигурност на следващото състезание съм си с шапката с ушичките. Доста аеродинамично, да. А какво ти предстои сега? Така най-скоро, като във времето, нещо да минеш, нещо да чупиш рекорд, да се разходиш някъде, където не си бил. След два дни летя към Австрия, където съм на едно състезание в Алпите. Поятен. Което, моля? По надяждане и пиене на бирата в Алпите. Надявам се, вече след като го завърша, да, нали, надявам се там това да се случи. Но състезанието е около 175 км с 10 000 катерене и 10 000 надолу спускане, нали, метра. Имам 48 часа да го мина. Към момента дават прогнозата да е бури, нали, но решавам на място там проблемите и ще видим какво ще се случи. Гледал ли си филма Вертикална граница? Не, не мисля, съм го. Ами гледай го, аз два пъти го гледам и два пъти се отказвам въобще да правя каквото и да е, защото там, нали, падат от високо, късат са въжета, като каза за катерене. И смисъл, верно е много такъв, но инспириран от действителни съби. Така де, но замисляш ли се всъщност колко много хора са успели да го направят, нали? Кои не са успели. Аз предпочитам да съм от хората, които, нали, не мисля какво... Аз винаги мисля за неуспели. Не. Смяташ ли, че хвърлянето в крайности поражда потребност от друга крайност? Ето, едно е да стоиш предвид професията ти, пред компютъра в тишината на нощта, когато можеш да слушаш музика или да е съвсем тихо, да си цъкаш нещо, да си работиш, се тъпчеш чипс евентуално. Ние така ви оплюваме етитата, така си представяме. Но то е много клиширано. Че не сте много клиширано, ужасно. Да, не е случайно. А съвсем друго е да попаднеш в нощта на шумовете на планината и това, което ти сподели, съчки, много очи, които те гледат и животни. Затова ли се хвърли в тази крайност? Друга? Не мисля. Аз още преди това мен винаги си ме влече дивото. Аз съм израсъл на такова място, което е едва ли не живея в гората. Супер. И, нали, не съм бил от типичните деца, които всеки ден съм бил около деца, нали, постоянно около хора. И да, и така си израсъх. И на мен не ми представлява проблем това нещо. Така че, да. Но предполагам, че понеже говорихме за причините при хората и при теб. Каква имаш преди това? Минаването на маршрутите, мотивацията на всеки.
Ами, към момента моята мотивация е да видя какво мога. Буквално искам да видя аз, нали, моето тяло и аз самия какво мога, докъде мога да стигна, защото коме ми не е, нали, за разлика от всички други състезания, където натискаш, но ти знаеш, че ще приключиш, нали, колкото и да си изморен, колкото си смазан, ти приключваш и спираш и отиваш в хотела и почваш да възстановяваш. А тук е, няма значение какво правиш, ти спираш и продължаваш. И продължаваш на другия ден. Нали. До къде ще тестваш възможностите си? Ето сега, коми мине, се оказа ясно явно, отиваш в Алпите, след това какво следва? Андите? Мечтата ми е някой ден да тествам пътеката на Апалачите, което е минава през, нали, в щатите, минава през 21 щата, около 4000 км дълго. И, нали, не го познавам като маршрут, само ми е като мечта. Аз само съм чул, това е съвсем различна природа. Само много. Съм чул, че там има гризли, нали? Там е всичко. За 4000 км, нали, това е... Ама ти, нали, се сещаш, че едно време са го минавали? Това според мен е години. Ходиш, убиеш бизон, ядеш. Пак, в смисъл, не е като блудите, дето отишат по 6 часа. Те сега го чакат на спрясно месо на интервали. Тирол. Добре, и какво това? Този компас, това компас ли е? Да, компас е с огън. Обичам ширинийки, общо взето. Няма много голям смисъл. Не може да запалиш огън с това. Ами, не. Защо така за компас огън? И се надявам да не ми се налага някой да паля огън. А преди да тръгнеш, знаеш ли къде е изток за Вадземерия? Подготовката изисква много време. Наистина, за маршрут като коме мине, няма значение дали го правиш бързо или бавно. Голяма част от преминаването е правилната подготовка. Така че, съвет към всеки... Ако правилно си подготвиш нещата, много по-лекко. Ами, виждаме, че... Да, не на последно място и да мога да се уред... Има ли шанс да се загубиш? О, това е... Аз на първия километър се загубих. Аз знам маршрута да се загубих. Нали има маркировка? На моменти. Първото, което е, особено когато си бърз и бягаш, много често изтърваш. Има една точка горе-долу в началото, четох през Витиня. Там, ако не следваш плътно оградата и се отклониш с 20 точка. Метра, си чао и след това въртиш и се връщаш. Ти си по маркировката, обаче на места дори маркировката означава, че можеш да обрасваш. Ти трябва да заобиколиш, ама ти знаеш ли къде заобикаляш, като вече няма маркировка? Да. Така че, всъщност, едно от изпитанията на коме мине далеч не е просто да катериш. Да. Там е ориентирането. Също. Нали, аз също имам, нали, маршрут дори на телефона, на часовника. Всеки може да скачи на телефона. Това е нещо задължително, защото на места дори няма маркировка. На места се поддържа много добре. Особено аз вече към един морето. Човек си беше откъснал хартия на карта, само е така по билото на Стара планина, с точките на хижите и водите, а в същото време пък качвайки се на високо, като каза телефон, батериите падат много по-лесно в търсене на някаква точка и трябва да си носиш допълнително за зареждане. И аз го носех дори, въпреки че исках да съм много лек, винаги носех пауърбанка в мен, задължително. Нали, телефона е нещото, което най-много ми трябва. И светлина за вечерни прегледи. Да, разбира се, другите неща, но знам ли какво може да ми се случи, аз трябва. Аз не знам къде отивам. Да. А правиш ли си? Смисъл, много често съм виждал, когато стане някаква обикновена трагедия, всички казват, правете си за страховка. Защото планинска, ако трябва да дойде да те спаси хеликоптер и ти нямаш, това знаем, че е супер скъпо и могат да те зарежат. Ще трябва да продадеш фирмата. Да. Той продава. Смисъл, не е ли добре да се. Човек прино да помисли. Всеки казва, на мен няма да ми се случи и така нататък. Аз съм от хората, които казват, на мен няма да ми се случи, а за момента не ми се налагало нещо такова. Изпадал съм наистина в много крайни ситуации, но моят съвет е, направете страховка безумно малко пари. Нали, буквално да, аз си правя страховка, която, нали, е дори за състезанията, но страховките са, нали, не е нужда, дори целогодишна, но дори само за уикенда почти жълти стотинки за страховката, така че това ще ви спести хиляди, и допълнителна застраховка от майка ти и баща ти, които пътуват, приятели, хижари. А, при мен е това, че мен през цялото време ме следят. Нали, аз съм с устройство, което ме следи. Нали, всеки един момент те знаят къде съм, как съм. Нали, това са важни. Това помага да разбира се. Изядеш и изяде го мечка. Смисъл. А то между другото, доколкото знам, такива такери се продават и всеки може да си вземе. Те сателитни малко. То може и през телефона, но това пък изяжда батерията. Нали? Миналата година бях така и постоянно зареждах телефон. А това си е GPS сателит. Да, GPS, но също време трябва да имаш похват, който, нали, един път приема GPS, втори път предава през мобилна мрежа. Ясно.
Какво е развитието на планинския туризъм в България финално? Виждаш ли в последните години, че има все по-голям интерес от хора, които са обикновени любители? Със сигурност. Отвориха ли се повече хората към планините? Всъщност, дори по състезанията почти няма професионални спортисти. Всичко е хора, които са, нали, запалени. Да, с работа, с семейство, нали, някои са изключително добри, други просто тренират, нали, но със сигурност това нещо виждам и по броя, и по състезанията, и по планините, хората се запалват много. Като цяло спортната култура в България, мисля, че се вдига много сериозно нивото последно време. И е нормално, защото повечето пък професии, нали, колкото професии са повече на бюро, трябва от някъде да избие това нещо. Това е прекрасно, защото аз си мисля, че това променя хората, чисто характера и начина по който се държат с други хора в положителна светлина и в така наречения обикновен живот. Нали? Ти сам каза, като следваш от планината, вече гледаш по друг начин. Обаче пък и планината е допълнителен, изключително благородяващ фактор, според мен, защото ако при другите спортове се състезаваш най-вече с другите, тук, както и ти каза, се състезаваш със себе си и в планината никой няма да мине бързо покрай теб, за да е по-пръв, а винаги ще спре и ще ти помогне. Да, всъщност, едно от основните правила на състезанията е, че ти си задължен да спреш на някой. А и дори да не беше, винаги някой спре. Винаги чуеш ли, случва ми се да падам, да падат зад мен. Нали? Веднага човека спира, той е пред мен, аз го гоня, той, нали, трябва да избяга, но човека спира и веднага се връща и казва, добре ли си, нали, всичко окей ли, и продължаваме. Нали? Аз казвам, добре съм и продължаваме. Нали? В планината не ми се е случвало някой да бедства и просто да те подмине. Нали? Винаги някой ще ти помогне. Но ти благодарим. Много ти благодарим. Да ти пожелавам успех. Успех. Само да попитаме на кого трябваше да дадем автограф. Автографа като име ли? Както прецениш. Автографа е на Златка Вълчева. Не знам обаче на върху какво. По-скоро. Ние винаги се вълнуваме. Аз те питах не случайно на колко години е. Ти кажа, че на около 30, защото обикновено е ние израснахме с вас и сега можем да напишем, нали, на Златка, която ни слуша от както е от 5 годишна. От 5 годишна. Да, сме на 25 предаването. Аз си разказах и тя беше супер шкредка. Абе, да бе. Казвам, моля ти се, моля. Предаването го има отпреди ние да имаме деца. Нашите деца са големи вече, така че... За сега и даваме един видео автограф. Разбира се, да. Ще супер. Го запишем. Много ти благодарим и всичко добро. Много благодаря. Дали имаме достатъчно време да останем насаме със себе си? Дали всеки от нас има нужда от това по-дълго вслушване, преподреждане на приоритетите, състезание със самия себе си, но и най-важният фактор, това да не забравиш, че наоколо наистина има разкошни хора, за които дори не си и подозирал, че можеш да видиш някъде по чукарите. Продължавайте да следите и ви благодарим, за което епизодите на Тройка по никое време.